Пета поредна година ВМРО Добрич организира своето шествие. Вече четвърт век на вечерието на годишната от подписването на Ньойския договор са запалени факли и са скандирани минавани по централните добрички улици, за да покажем на гражданите на Добрич и на гостите на града, че нищо не е забравено, нищо не е простено. Не са забравени както многобройните несправедливи клаузи на Ньойския договор, така и онази, според която отново в румънски ръце попада нашата Добруджа, нашия Добрич. И ако в свободните предели на Отечеството е било възможно да протестират още през 1919 година срещу Ньойския диктат, то в порове на Добруджа това не е било възможно. Не е било възможно
до 1940 година, когато е възвърната към пределите на майка България. Но и след това пак не е възможно да протестираме и да отбележим несправедливостите на Ньойския договор. След 1944 година е идването на Българската комунистическа партия на власт. И така 45 години управление на народни безродници не успява да заличи историческия спомен за Ньой и поредната национална катастрофа. Затова днес ние сме тук, както сме били преди години, както ще бъдем и следващата и последващата. Защото сме от ВМРО. 130 годишна организация, която никога не прави компромис с националните интереси. И никога не сме слугували на чужди господари. Или както казва легендарният водач на организацията Тодор Александров, непосредствено годините след Ньой. ВМРО не обръща своя поглед нито на изток, нито на запад, а гледа само нашия български интерес. Думи, които трябва да следваме и днес. Благодаря на всички, които присъстваха. Давам думата на най-активния български евродепутат Ангел Джамбазки. Уважаеми господин Йорданов, уважаеми съратници от Златна българска Добруджа и от ВМРО, за поредна 25-та година ВМРО в Добрич отбелязва годишнината от позорният Ньойски диктат, подписан не случайно на точно тази дата, защото до тогава, до 19-та година, тази дата е датата на българската военна слава и военни победи. Датата, която отбелязва годишнината от победоносните български сражения при Сливница в справедливата и защитаваща Отечеството сръбско-българска война. И за това нашите съюзници-разбойници, подкрепени от вражеските тогава сили на Антантата, избират не случайно датата за подписване на Ньойския диктат, за да унижат Отечеството и да ни покажат кой е победителят. Но както каза преди малко Йордан, не се гаси той, що не гасне. Докато е жив българският дух, българската памет, българската съвест, българското самосъзнание и българската воля за победа, ще живее и Отечеството. Единно и неделимо в нашите сърца и в нашите души. До стието на Дунава, до Охридското езеро и от Дунав до Бялото море. Поздравявам ви с денят на българските победи. Нека помним и не забравяме вероломството на нашите врагове, съюзниците разбойници от войните попречили ни да постигнем справедливото национално обединение. След нашето освобождение България води само единствено освободителни войни. Войни за национално обединение. Войни справедливи, войни отечествени, войни в защита на поробения брат българин. Българската нация се вдига няколко пъти и отива на тези войни с песни, с хора и с плам и с уверено справедливата кауза. Никой друг на Балканите не воюва така, никой друг на Балканите не се бие така, никой друг на Балканите не побеждава така. Да помним всеки един, и знаен и незнаен, деец, поборник, революционер, боец, войн, войн на духа, хората, които правиха пропагандата в Западна Европа. Всеки един от тях, който живя, който се бори, който посвети живота си, който пожертва живота си за единното ни и неделимо българско отечество. България ще пребъде, докато е жив и последният българин, докато бие и последното българско сърце. България ще живее и ще пребъде над всичко и над всичко. Да живее единната и неделима българска нация. Да живее обединеното ни отечество. Да живее България! Да живее! Да живее България! За България! Свобода и смърт! За България! Свобода и смърт!
За България! Свобода и живот! До Уняй! До Уняй! До Уняй! До Уняй! До Уняй! До Уняй! Сега ще помоля за минута мълчание да поднесем венец в памет на генерал Колев и всички онези, които са дали живота за свободата на Добруджа и на България. На всички за присъствието на това поредно шествие. Няма да е последно, ние продължаваме. Както казах, борбата продължава. Сега ще помоля всеки един внимателно да си изгаси фактите. Дясно от мен ще видите контейнера, в който може да ги потопите и да ги оставите на купчика, за да си ги приберем и да си ги изхвърлим. За организацията! ВНР!